Samsung най-сетне пусна ултра версия и на сгъваемия си флагман. Това е Galaxy Z Fold 8 Ultra и ето с какво оправдава името си. Основният дисплей остава 8-инчов, но вече е по-ярък, с по-висока резолюция и подобрено покритие, което намалява от блясъците. По-голямата иновация обаче е скрита. Под екрана има титанова пластина и фолио от титанова сплав, които правят конструкцията по-здрава, а гънката средата е почти незабележима. Освен това, отварянето вече става много по-лесно и плавно. Моделът се захранва от процесора на Galaxy S26 Ultra, но истинският скок е при батерията. Тя вече е с капацитет 5000 мАч, разчита на силициево-въглеродна технология и се зарежда по-бързо, 45 W по кабел и до 20 W безжично. Камерата запазва голяма част от познатата конфигурация с 200 мегапикселов главен сензор и 10 мегапиксел с трикратно оптично приближение, но за ултрашироките снимки вече има 50 мегапиксела. Това е един от първите телефони на Samsung с интерфейс One UI 9, който прави допълнителни оптимизации и добавя нови AI функции като My Fan Cam. Тя работи с всякакви клипове и ползва AI, за да следи избран човек във видеото, като прави автоматично мащабиране и кадриране. И не на последно място, с обновената версия на Smart Switch може лесно да прехвърлите данните си от iOS само с сканиране на QR код. Кой ултра телефон избирате? Galaxy Z Fold 8 Ultra или Galaxy S26 Ultra?